Господин Стоилов, хареса ли ви отбора как игра днес в първата си контрола? Аз първото по време може да го гледам, но второто по време за първи матч след 4 дена подготовка, мисля, че добре се представих момчетата. Победихте сериозен отбор, какъвто е Омония, докъде стигат амбициите на Литекс? Мисля, че ние сме сериозен отбор, така че... Имам пари чужда сега. Амбициите винаги при нас са били за първо място и за да играем в евротурнирите. Господин Стоилов. Информация, че УЕФА е дала съгласието си Литек да се преобразува в ЦСКА. Вие как бихте коментирали това нещо? Аз не съм адвокат и не мога да кажа дали може или не може. Това ще го кажат хората, които за това са учили. Знаете ли да има такъв вариант изобщо? На този етап не коментирам. Вие сте бил като футболист ЦСКА, имате ли желание отново да бъдете на българска име? Чисто хипотетично говорим. В момента аз казах след мача с ЦСКА, че 4 години съм изкарал в ЦСКА, така че позната ми е обстановката. Няма но, да имате. Но каквото ще стане, все пак 15 години съм в Литекс, така че за мен на този етап това е отбор. Да го зададем така от най-високо ниво, какво се обсъжда? Аз не съм най-високото ниво в Литекс. Близо до високото ниво. Да, не съм най-високото. Ето го най-високото ниво. Тук и отзад мога да попитате него. Аз казах без коментар тази тема. Просто няма какво да кажа. Дали коментар? Еми не знам, попитайте го. Какво не? Четем по различни медии за срещи между господин Ганчев и господин Бошков. Провеждате ли с такива срещи? Има ли такива преговори? Аз лично не знам за такова нещо. На този етап. Това мога да кажа, но ако има нещо, по-добре да ги питате тези двамата. Пак казвам, не ми е нито на мен работата в момента да го коментираме това, нито имаме матч днес, ако искате, може да си говорим за матча. Но са за тази тема просто в момента е без коментар. Какво е мнението ви за представянето на Литекс, чисто според технически от вторите 45 минути, които видяхте и на кои позиции трябва да се подсилите? Вторите 45 минути съм доволен от моите момчета, които влезнаха. Не знам дали обърнах на внимание, почти целият отбор се подмени и това са момчета, които даже нямат и официален матч за първи отбор на Литекс, имащи такива момчета. Мисля, че за тези първи 4 дни подготовка добре се представих. Видяхме един Йонсен, който отбеляза хетрик. Има ли футболисти, оферти към ваши футболисти? На този етап само интерес, конкретни оферти нямаме.